И така продължаваме с поздравите. 20 лева от Владко за мене. Камериста Ноколов. Ела тук братовчет. 20 лева за Калин Ноколов. Сега. Да не говорят сега за Киро. Когато да е жив и здрав бати Киро. Батко му пожелавам най-голямото щастие, много здраве, да оздравее скоро време. И поздравяме сестрите с тази новата ми песен. Нещо време е такъв стана лъжовен света, че двама братя и братя и сестри се самозабравиха, защото живота стана много труден, но да не забравят никога, че кръвта вода никога не става. Живота е лъжовен, една лъжа, но най-голямата истина е, че кръвта вода никога не става. Каквото и да става на този свят. И аз ще го замилядим. Яросен! Докато сме млади, докато сме живи, докато сме здрави, трябва да си помагаме, трябва да се обичаме и да не забравяме, че никога кръвта на вода не става. Каквото и да става в този живот. Къде сте вие, приятели фалшиви? Къде сте мои роднини завистливи? Когато ви помагах на всички, търсехте ме, обичахте ме вие. Ех животе, ех животе, какви станахме ние хората. Брат, сестра си не познава, забравят кръвта вода не става. Ех животе, ех животе, какви станахме ние хората. Брат, сестра си не познава, но кръвта никога вода не става. Я, що ме лети.